Има нарушения с работата по прилагане на специални разузнавателни средства. Това заяви пред депутатите председателят на Бюрото за контрол на СРС Бойко Рашков. В Народното събрание той потвърди, че сред наблюдаваните в нарушение има съдия, има и бивш политик. На отправените критики главният прокурор Сотир Цацаров отговори, че за масово подслушване в България не може да става дума. Още по темата сега от Тина Гълъбова. Здравей! Добър вечер. Повод за твърденията и опровърженията по темата, свързани с използването на специални разузнавателни средства, стана годишния доклад на Бюрото за контрол на специални разузнавателни средства за 2016 година. БСП поискаха това да влезе като първа точка в дневния ред на Народното събрание. Наложи се кратко прекъсване на заседанието, за да може тук в залата на Народното събрание да дойдат главния прокурор Сотир Цацаров, председателят на агенцията за контрол на специалните разузнавателни средства, както и председателя на ДАНС. През 2016 година разрешения за специални разузнавателни средства са издадени за 2749 души, като половината от процедурите са задействани по молба на МВР, след което следват искания на прокуратурата и ДАНС. Срещу петима граждани са били използвани неправомерно специални разузнавателни средства, за което те са били уведомени. Това са част от заключенията в доклада на комисията. Преди да бъде гласуван от залата, той беше подложен на дебати. От БСП попитаха има ли действащи политици, срещу които са прилагани СРС. И сведоха питането си до конкретен човек. Корнелия Нинова подслушвана ли е? Ако аз съм подслушван незаконно, не искам информацията за това да се разпространява на други парламентарни групи. За мен би било достатъчно да бъда аз уведомен. От обяснението на председателя на Бюрото за контрол на СРС-та стана ясно, че някой от политиците в залата може и да е попаднал в обсега на информацията, свързана с специалните разузнавателни средства. Кой е той, не стана ясно. И един колега магистрат, тъй като е бил подлаган няколко пъти на специални разузнавателни средства, за да се установи, ако е възможно, връзката на този магистрат с един политик от тая зала. Бойко Рашков обясни, че има стотици сигнали за нарушения при използването на специални разузнавателни средства. Когато проверяваме един такъв случай за един бивш действащ политик към този момент, нашите колеги са попитали оперативния работник в съответната МВР структура. Добре, нямате данни изходни. Защо пишете искане и сте получили разрешение за неговото наблюдение? А отговора знаете ли как е даден? Ето така. В някои от случаите проверките на Бюрото за контрол на СРС-та не срещали съдействие от страна на ДАНС и прокуратурата, обясни Бойко Рашков. На изказаните предположения от страна на БСП и на думите на Рашков реагира главният прокурор. Основната или поне 80% от това, което се чу в тази зала, имаше политическа окраска. Бяха изнесени факти. Дълбоко неверни, за съжаление. За апокалиптична картина на масови нарушения от ДАНС, прокуратурата и МВР не можело да се говори. Няма сигнал на бюрото, който да не е получил отговор от във формата на прокурорско постановление. Масово подслушване на политици, магистрати, журналисти. Не. Сотир Цацаров обясни, че най-много искания за СРС-та има срещу организирани престъпни групи. През 2016 година имало 10 СРС-та по случаи за тероризъм. От ДАНС обясниха, че прилагането на специалните разузнавателни средства винаги е било при прозрачни процедури. Осигурили сме абсолютно възможност за проверки на бюрото по техните функционални задължения. Предоставена е максимална информация, която те са поискали. След дебатите в залата, докладът беше гласуван от депутатите. И докато главният прокурор даваше обяснение пред депутатите по темата със специалните разузнавателни средства, премиерът Бойко Борисов отиде в прокуратурата, за да даде обяснение за думите си, че в Народното събрание има депутати-наркотрафиканти. Ина Гълъбова от Народното събрание, благодарим ти.